Това, ако ви прилича на мене, не съм аз. Това е една анимация, която прилича на мен. Едни мои студенти я създадоха и единствената прилика са зелените очи, според мене. Но нека да кажем, че отчасти изглеждам по този начин в по-голямата част от времето си. Много съм щастлива да съм тук сред вас, наистина. И искам да започна с едно лирично отклонение, нека така да прозвучи. Всички си задаваме често въпроса: какво е щастието? Какво е щастието? Аз ще бъда щастлив когато оздравея в най-честите клинични практики, защото хората в болниците са болни. Аз ще бъда щастлив, когато имам повече време да си почивам. Аз ще бъда щастлив, когато имам любовта на живота си. Аз ще бъда щастлив, когато забогатея. Задавате ли си ги тези въпроси? Поставяте ли си такива цели? А не смятате ли, че за да сте щастливи, трябва да мислите тук и сега? Съгласни сте с мен, нали? Аз мисля, че щастието е тук и сега и ние трябва да се наслаждаваме на момента, да бъдем заедно и да се насладим наистина на една прекрасна академия Алоe Vera. Така че ще се радвам да сме усмихнати, заредени и да се научим аз да предам каквото знам на вас за алоето и не само, и вие на мен много позитивна енергия. Супер! Сега, тъй като за някои от вас съм известна, аз видях сред вас и някои познати лица, някои мои приятели, на които им казвам здравейте тук от подиума, но все пак нека да се представя, така е редно. То се вижда, че съм млада и красива. Благодаря. Специализирам ендокринология в момента от тази година и всъщност за мен е чест да съм в клиниката по метаболитно-ендокринни заболявания в Софийската болница ИСУЛ. А до миналата година се занимавах с гастроентерология. Диететиката ми е страст още от студентските години, когато имах честта да работя в Париж, в клиниката на известния професор Дюкан. Сигурно всички сте чували, част от вас са спазвали прочутата протеинова дюканова диета. Много съм докосната и вдъхновена от Париж и от френската естетика и чувство за здраве, защото то, според мен, е малко по-специфично от всичко останало. Затова мога да се нареча и франкофон, и франкофил със сигурност. Екстровертна съм, обожавам да общувам с хората, обожавам да изнасям такива презентации сред такива хора. Много обичам храната и не случайно се занимавам с проблемите на храненето. Двете крайности, както хранителните разстройства, така и затлъстяването, съм и в докторантурата, с която се занимавам в момента. И да, много обичам виното, ще ви разкажа по-късно защо. Вдъхновяват ме моите пациенти, моите клиенти, вдъхновяват ме хранителните добавки, които дават на хората здраве, преди да се стигне до лекарствата. Вдъхновяват ме семейството ми, смелите постъпки на хората около мен, вярата ми, че мога да помогна на хората. И нека да не забравяме, че чашата хубаво вино, красивата гледка, ето тези щастливи моменти за мен са изключително важни. Браво! Така. Класическото оправдание за всички нас е, че нямаме време, всички бързаме, препускаме. Аз лично пиша мейли, докато карам колата си, докато бързам да отида в частния си кабинет, а след това в другия си кабинет, след това в болницата. В момента съм след нощно дежурство. След като ми приключи лекцията, тук ще бързам да отида на... сигурно сте чули, че в Благоевград има в момента един франкофонски. Значи ще се видим там след това. Така че всички препускаме и ежедневно сме подложени на един особено голям хроничен стрес. Много често ние не си даваме сметка всъщност на какъв стрес сме изложени. Изискванията на нашето време са огромни. Изискванията са да бъдем активни, да бъдем динамични, да бъдем родители, да имаме семейство, да изкарваме пари. Антиобществените прояви, на които също сме изложени напоследък, също се отразяват негативно върху нас. Всичко това се отразява и на лайфстайла ни. В крайна сметка това води до лошо хранене, нередовно хранене. Колко от вас пропускат храненията си? Колко от вас пропускат обяда си? Колко от вас не закусват? Всичко това води до един нерегулярен режим. Колко от вас не си доспиват? Колко пълноценен е съня ви? Всичко това води до един наистина стресиран организъм, до един организъм, който е изпълнен с така наречените свободни радикали. Няма да съм твърде терминологична, но по-късно ще стане дума за оксидативния стрес. Така че бързото ежедневие, забързания начин на живот водят до едни социално значими заболявания в малко по-късен етап от живота ни.
И тези социално значими заболявания са точно социално значими, защото водят до тежки последствия и могат да бъдат наистина пагубни. Това съм аз, това е Дефанс пред мене в Париж. Природосъобразният живот в глобалното време. Дали е възможен? Възможен е, ако се замислим и ако наистина положим усилие преди да настъпи състояние, в което заболяване, да направим така, че то да не настъпва. Природосъобразният живот в глобалното време изисква профилактика и превенция. Изисква да мислим за нас самите, преди да се е станало твърде късно. Така че да живеем природосъобразно е възможно, но трябва да спазваме някои малки изисквания, които всъщност са малки и звучат лесни и елементарни, но нека да си ги изредим. Правилното дишане, част от природосъобразния живот. Много малко от вас, от нас си дават сметка, че дишат наистина неправилно. Да не говорим, че въздуха, който дишаме, е изключително замърсен, особено в големите градове. Това не зависи от нас, но до голяма степен би могло да бъде управлявано и контролирано. Разумното хранене. Разумното хранене означава съзнателно хранене или хранене в такъв ритъм, че да ни осигурява постоянно необходимите хранителни вещества. Разумно се хранят много малка част от хората. Всъщност последните изследвания сочат, а те са от преди 2 месеца тази година, сочат, че само 22% от световното население наистина обръщат внимание на храненето си. И това е един много малък процент. Достатъчното хидратиране. Това, че пием вода, не означава, че сме хидратирани, всички го знаете. Как пием вода и дали пием достатъчно вода, всички можем да си отговорим на този въпрос. Биоритмите, циркадните ритми или редуването на сън с бодрстване. Това е един от основните критерии за природосъобразно живеене. Много малко от нас имат пълноценен сън. Много малко от нас се опитват да спят поне от 6 до 8 часа в денонощието. И много малко от нас си дават сметка, че всъщност съня е ключа към добрия метаболизъм и към доброто здраве. Умереност във всичко. Казваме, че дозата прави отровата. Умереността е ключа към всичко. Умереността в употребата дори на алоe вера е много важна. Така че бъдете умерени, за да водите природосъобразен живот. Не допускайте вредни навици. За съжаление, в днешно време хроничният стрес, забързаното ежедневие води до това, че хората намират отдушник в цигарите, в алкохола, понякога и в по-неприятни дроги, така да се каже, в изпадането в крайности, депресивни състояния. Много е тежко това състояние, в което вече сме намерили отдушник в лошите навици, вредните навици, които наистина скъсяват живота ни и допринасят за развитието на социално значими заболявания. Хармоничният сексуален живот. Тук всички сте съгласни, надявам се. Той е изключително важен за хормоналния баланс на тялото. Духовното усъвършенстване или в съзнателното живеене и вярване, че ние сме тук и сега, и сме щастливи и тук и сега трябва да мислим за нас, за самите нас. Култивирането на добрите мисли и хуманизъм, разбира се, съзнателния оптимизъм, съзнателната вяра в по-доброто, а не негативното оставане от леглото, пак ли ще ходя на работа. И разбира се, много важно, по-тесните контакти с природата и общуването с външната среда. И ще продължа с една мисъл на Хипократ. Нека храната бъде твое лекарство, а лекарството твоя храна. В днешно време хората осъзнават нуждата от здравословно хранене, за съжаление, пак се повтарям, едва когато се разболеят или се прояви някакъв проблем, който ги задължава да преминат или към някакъв по-специален режим на хранене, или дори към някаква терапевтична схема, към някакви лекарства. Подложени сме на системен стрес, стоим в затворени пространства, пред компютри, облъчвани по цял ден. Хипофизната ни жлеза, която се намира точно зад очите ни, реагира постоянно на това облъчване, което систематично си прилагаме, седейки зад екраните. И в крайна сметка ние се разболяваме. Разболяваме се на едни много млади години. На 30, 32, 33 години вече има сърдечно-съдови инциденти. Да не говориме, че сериозно затлъстелите деца между 6 и 10 годишна възраст също, забележете, страдат от сърдечно-съдови инциденти. И сега малко в моята тема за тлъстяването, което е резултат на този стрес, което е резултат на този неправилен начин на живот, отстъпва първо място само на тютюнопушенето като причина за смъртността в глобален мащаб, в световен мащаб. Свръхтеглото има доказана връзка с, знаете, сърдечните заболявания, с диабета, с рака на стомаха, на дебелото черво, с безплодието, с инсултите и така нататък.
Младите хора, които страдат от затлъстяване, все повече и повече се увеличават и са изправени не само пред дългосрочни, но и пред прехи заплахи за здравето си. И в клиниката, в която аз работя, ако от едната страна на коридора лежат затлъстелите хора или хората с body mass индекс над 40 или представете си 200-300 кг хора, млади хора, от другата страна на нашия коридор са недохранените. Или хората с хронична малнутриция. Или тези, при които стресът се отразява по обратния начин. Ям за да живея, а не живея за да ям. Храната, която приемаме ежедневно, трябва да доставя на нашия организъм широка гама от хранителни и градивни вещества, витамини, минерали и микроелементи. И наистина тази поговорка е френска, тя идва от Франция, всички я знаете, и съществуването ни трябва да бъде необусловено, за да се наядем, т.е. нямам търпение да дойде обяда, като дойде вечера как ще се наям, а напротив, трябва да хапнем, за да имаме достатъчно сила и енергия да изпълним делата си нито повече, нито по-малко. Без това гориво, без горивото, което ни доставя храната, организмът ни не може да работи правилно. Не може да функционира правилно, изтощава се, възникват заболявания, ставаме податливи на вредните влияния, имунната ни система страда, инфекциите се случват тогава, разболяваме се и от по-тежки заболявания, разболяваме се и от генетично предразположените ни увреждания в гените ни, които могат да не настъпят, ако живеем и се храним пълноценно. Медицината, разбира се, лекарите сме ефективни при удължаване на живота, трансплантираме органи, правиме байпаси, но каква е цената, която плащаме? Висока. Погледът към медицината в днешно време се променя и вместо просто да лекуваме болестта, това, което се опитваме да направим е превенция и профилактика на заболяванията. Именно за това съм тук, защото това, което вие правите, всички вие в тази зала, е да помагате на хората да се профилактират, да се превентират, да се предпазват от възникването, от случването на заболявания. А когато вече са се разболели, разбира се, мястото на хранителните добавки също е ясно. За съжаление е все по-трудно, разбира се, само от храната да си добавяме необходимите хранителни вещества, всички сте съгласни, от които се нуждае нашия организъм. Както околната среда, така и почвите са замърсени и най-често това се отразява след това и на храните. Да, има биосертифицирани храни, има биосертификати, но дали тези сертификати са достатъчно надежни, особено в условията на нашата държава? В резултат на неправилното хранене се чувстваме уморени и губим своята активност. Това се отразява, неправилният начин на живот неимоверно се отразява и на нашата работа, на нашите ежедневни дела. Възможно решение е да си дойдем на думата, добавянето на хранителни добавки. Хранителните добавки, суплементите, даже възникна нова специалност в медицината, суплементаристи или хора, които се занимават изцяло с предписване на хранителни добавки. Това си е сериозна работа. Хранителните добавки са именно тези, които помагат и са оръжие в ръцете на лекаря и в ръцете на хората, които ги препоръчват за превенцията и профилактиката на здравето. И не само, за стимулирането на по-доброто здраве и за даването на повече енергия и защо не усещане за щастие в ежедневието ни. Да кажем няколко думи за хранителните добавки. Хранителните добавки са хранителни вещества, по дефиниция, чиято цел е да допълнят нормалното хранене. Те са концентриран източник на нутриенти или други субстанции с хранителен и физиологичен ефект, самостоятелно или в комбинация, предлагани на пазара под формата на различна форма, знаете, капсули, таблетки, гелове за пиене и така нататък. Хранителните добавки, суплементите работят по три начина. Както ви казах и преди малко, предпазват или регулират недостига на хранителни вещества, осигуряват нормални нива на хранителните вещества в клетките и подпомагат клетките в тяхното изцеление, в тяхното самоизлекуване. Преди 6 години, когато се върнах от Франция, участвах в превеждането и пренасянето на една книга, която се казва "Суперхраните". Не случайно заглавих презентацията си "Алоe Vera, суперхрана за суперхора", защото смятам, че наистина и самият автор на книгата класифицира Алоe Vera като суперхрана, но смятам, че наистина хранителните добавки в голямата си част могат да бъдат класифицирани именно като суперхрани. Това са функционални храни, това са извлечени концентрирани субстанции, които стимулират клетките да се самоизлекуват, да се самоизцеляват. Стимулират митохондриите, клетъчните органели, да произвеждат повече енергия, например. Стимулират рибозомите да правят по-малко мутации. Тоест, наистина,
вече се говори в съвременната медицина за нутригеномика, вече се говори за превенция и профилактика на здравето не чрез медикаменти, а чрез хранителни добавки, които влияят на клетката по физиологичния за нея начин, по начина, по който тя съществува. Независимо дали става въпрос за избор на суровини, за отделните производствени фази, за каквато и да е хранителна добавка, винаги, знаете, хранителните добавки не преминават през контрола на Изпълнителната агенция по лекарства в България, на Европейската ЕМА, Европейската медикаментозна агенция, но хранителните добавки трябва да бъдат сертифицирани, за да могат да отговарят на качествата, за които претендират. Така че сертификатите, които понякога така изглеждат доста претенциозно, са много важни. И сертифицирането на хранителните добавки има изключително голямо значение. Когато при мен дойде някой пациент и ми каже, купих си, еди си каква хранителна добавка, първото нещо, което аз гледам, е какви са сертификатите, които са сложени на опаковката на въпросната хранителна добавка. Това е важно, защото особено чуждите сертифициращи агенции, каквато е Фрезениус, какъвто сертификат има ЕЛАР, за който ще стане по-късно, са изключително важни и проверките и качеството, на които отговарят продуктите, които са с тези сертификати, тежат на мястото си и значат много за нас, за лекарите. Така че ЕЛАР е една фирма, която със сигурност много цени продуктите си и много над законовите норми отговаря на всички критерии за здравни условия, за да може хранителните добавки да са наистина качествени и това, което пише на опаковката, да отговаря със сигурност на това, което е в опаковката. Освен вътрешния контрол на качеството на продуктите на ЕЛАР, който е много важен, тези продукти подлежат на редовен и обстоен контрол. ЕЛАР подлага продуктите си именно и на този допълнителен контрол с сертификатите на Фрезениус и ASC International Aloe Science Council в съвета, който също консултира. Това е царицата на сертификатите за Aloe Vera и е наистина голямо призвание за компанията като ЕЛАР да има такъв сертификат, и Дерматеста, който касае продуктите Aloe Vera за външна употреба. Целият производствен процес на продуктите е подложен на пълен и последователен контрол. Това е изключително важно. Всяка една фаза от производството да бъде контролирана. Бутилирането също се извършва от сертифицирани немски компании. Всяка партида продукти е подложена на систематичен процес на контрол, на анализ, по план, който е предварително подготвен. Продуктите се пускат на пазара единствено след критерии за анализ, съгласно стандарта ISO, един изключително важен стандарт. Той е абсолютно задължителен за всички хранителни добавки от Западна Европа, но не и от Източна, ISO 2859, и приемливото ниво на качество, също сертификат, който е изключително важен за всички хранителни добавки. Освен това, ЕЛАР установява и проверява минималната концентрация на съставките в продуктите чрез спектроскопията, един физичен метод за анализ на продуктите, който е изключително достоверен, както и ядрено-магнитен резонанс и високоефективната течна хроматография. Освен това, прави се и тест, казва се Aloe Vereza, който е много важен, за да се установи концентрацията на гел в продуктите, която е приблизително 700 мг на литър в продуктите на ЕЛАР. Освен това, продуктите са без алоин. Искам да ви кажа един любопитен факт. До 20-те години на 19 век за Aloe Vera се е смятал всъщност алоина. Една съставка на алоето, която всъщност представлява жълт сок и която има изключително и само лаксативен ефект. Чак след това се достига до ниво на технологията, в която може да се изолира гела от листото и да се консервира. Така че стриктно се спазва границата, нивото на алоина, който, както казахме, има лаксативен разхлабителен ефект върху хората, да бъде под 0,1 мг на килограм. И то е много важно да присъства в малко количество, защото пък от своя страна допринася за по-доброто усвояване, абсорбиране на гела алоe. Така че тази граница трябва да бъде стриктно спазвана и това е една гаранция за качество. Освен това, всичко това прилежно се документира в съответствие с сертификатите от анализите и всъщност всичките тези писаници до тук искам да ви кажа, че изключително много допринасят да сте уверени, че качеството на продуктите на ЕЛАР, качеството на Aloe Vera-та в ЕЛАР е много, много високо. И да продължим с няколко думи, казвам за Фрезениус. Фрезениус сертификата се присъжда на най-висококачествените продукти.
Това е немски сертификат. Можете да влезете в интернет и да прочетете много за начина, по който и трудностите, през които преминава една компания, за да получи такъв сертификат. Истината е, че почти всички сертифицирани с Fresenius продукти влизат в така наречения кьолнски списък. Кьолнския списък на хранителни добавки и медикаменти, направен от една кьолнска група учени доктори, които се занимават с ендокринология и метаболитни болести. Те направят списък от 10 марки, сред които е LR, за мен беше много любопитен факт. И един от изискванията е да имат Fresenius сертификат. Така че Fresenius сертификат е изключително важен. Освен, че той изисква проверка на всички райони на отглеждане, на начина, по който се събира алоеверата, обработката на растенията, както и самия производствен процес. Освен това, се контролира крайния продукт и то по един много стриктен начин. Експертите или инспекторите от Fresenius си позволяват да купуват, без да предупреждават, разбира се, случайни бутилки и да правят цялостен анализ на продукта. И всъщност това се прави ежемесечно, за да може да се гарантира качество на продуктите. Тоест, слагането на печат в Fresenius е изключително важно и говори за високо качество. Царицата на алоето, царицата на сертификатите за алоевера е International Aloe Science Council или IASC. Това е международна научна асоциация, създадена 20-те години на 19 век, именно тогава, когато започва да се изолира алоe гера от листата. След интензивен, ежегодно повтарящ се процес по сертифициране, по който тази асоциация обръща специално внимание на правилното третиране на чувствителните съставки на суровината на алоевера, а именно на гела. Също прави контрол на районите на отглеждане, на събиране, на обработка и концентрацията на алоевера, за да има ЯСК сертификат. Един алоевера съдържащ продукт трябва да има минимум 15% алоевера в него. LR превишава тези 15% във всичките си продукти. Така че световен шампион, LR притежава най-голям брой продукти, сертифицирани с короната на алоe сертификатите, а именно ЯСК. За мен е чест наистина да говоря за тези сертификати, защото аз използвам, както ви каза и госпожа Долна, продуктите на LR не случайно. За мен тези данни са изключително важни. Отличното качество на суровините и обработката е предпоставка за създаването на наистина успешни и ефективни продукти. Аз ги предписвам на своите пациенти. Накрая ще завърша презентацията си с един случай от реалната клинична практика. Ще ви покажа как аз и моите колеги прилагаме тези продукти, прилагаме алоевера, за да се уверите сами в ефекта в клинични условия. Обширният опит и внимателната обработка са особено важни за продуктите и факторите на успеха на алоевера стоят именно в доброто качество, което се предлага. Високото съдържание, високия процент, знаете, над 90% съдържание в алоевера бутилките. Това, че се произвежда в Германия, също до някаква степен е претенция за сигурност. Всички знаеме колко стриктни са германците. Внимателната обработка, за която ще стане дума по-късно, и сертифицирането от допълнителни независими организации, допълнителни извън нормите, които се изискват от Европейския съюз. И ще стане дума за всички хранителни добавки в портфолиото на LR, или поне тези, които аз съм си избрала. Коластрата, пробаланса, пробиотика, рейшите, омега-3, Витактив, Ломан фитоактив и моя любим Mindmaster. Така че ще кажа по няколко думи за тях. Вие със сигурност ги познавате вероятно и по-добре от мен. Аз ще кажа моята научна гледна точка и така как го прилагам аз в моята медицинска практика. Омега-3 масните киселини са изключително важни. Наричат се ненаситени масни киселини или есенциални масни киселини, както са и есенциалните аминокиселини, т.е. незаменими. Ние не можем да си ги произвеждаме сами в нашите тела. Човек трябва да си ги набави отвън и това е абсолютно задължително. И е изключително трудно да стане само с хранене. Както обичам да казвам, само с ядене не става, независимо, че съм диетолог. Така че, да, има богати източници на омега-3 масни киселини. Това са рибните, херингата, сьомгата, скумрията по нашите земи. Но прекомерното количество на консумация на риба довежда до натрупване на живаки и вредни метали в телата ни, което от своя страна води до негативни
ефекти, т.е. вместо да изпишем вежди, понякога вадим очи, стимулирайки хората да ядат прекалено големи количества от някои храни. Така че най-добрият начин да си ги набавим и най-често във всички случаи като хранителна добавка се изписва или се дава на клиента или на пациента омега-3. Хубавото на продукта е, че съотношението между двете важни ненаситени масни киселини е коза-пентановата киселина и дока-хексазовата киселина са в правилно съотношение. Освен това, в омега-3 много е важно и в настоящите всичките симпозиуми по диетология се казва, че за да е абсолютно пълноценна една добавка с омега-3, в нея трябва да има и омега-6. Омега-6 или арахидоновата киселина се съдържа в супер омега-3 на LR под формата на вечерна иглика. Вечерната иглика е всъщност доставя омега-6 масна киселина и пълноценното усвояване на омега-3 и омега-6 зависи именно от това съотношение на чернодробно хепатоцитно ниво. Тоест, за да може черният дроб да бъде стимулиран и неговата функция да бъде правилна, да бъде регулирана, те трябва да се приемат именно в тази комбинация. Освен това, в продукта има и пребиотици, които допринасят за по-доброто усвояване на масните киселини. Така че продуктът е изключително лесно използван в абсолютно всички практики, както при пациенти или клиенти, които имат сърдечно-съдови проблеми, така и при такива, които нямат. Омега-3 масните киселини имат анаболен ефект, т.е. всички хора, които искат да се хранят пълноценно, да изграждат мускулатура, да имат добър тонус на мускулатурата и енергия. За добрия метаболизъм допринасят също много за кожното здраве, за добрата кожа. Много е важно, когато се избира омега-3 масна киселина и се изписва, тя да бъде пречистена. Както ви казах, ако е просто едно рибно масло, както много от моите колеги изписват, не е ясно до каква степен рибното масло е пречистено именно от тези вредни метали. Така че трябва да се съобразяваме и с чистотата. Освен това е изключително важна и формата, под която се приема. Дали ще бъде капсула, таблетка, да, има и таблетни форми, но те не се усвояват на 100%. Тоест, приемаме нещо, но не е ясно какъв процент от него попада в кръвта ни, а това е много важно. Коластрата, аз много я харесвам. Тя е един изключителен имуностимулант. Знаете, че образуването ѝ е много по-сложно от обикновеното мляко и съставките ѝ не се срещат в толкова големи концентрации. Другата в природата всички знаете какво е коластра, нали? Първото мляко. В резултат от проведени изследвания в състава на коластрата трябва да знаете, че се различават 4 фракции или 4 субстанции или 4 много важни фактори. Единият от които е фактор на растежа. Другата фракция е фракцията на имуноглобулините или тези вещества, които се предават от кърмата на майката на бебето и стимулират неговия имунитет, пазят бебето в първите месеци. Така, за да съм по-простичка, фракция на предполагаемия пермеабилитет фактор, един много нов фактор, открит не само в коластрата, а и в малко по-късното майчино мляко, който допринася изключително много не само за предпазването от инфекции, но и за така силното костно развитие. И още една фракция, която съдържа цитокини или антибактериални, антигъбични продукти, които имат подобна на физиологичната, на имунната система функция. Ще кажа само няколко думи за отделните фактори. Инсулиноподобния фактор на растежа, инсулиноподобния growth фактор има много добър анаболен ефект. Дори се смята, че е по-добър от всеки досега известен стероид. И при хора, които искат да изграждат мускули, които искат да пораснат техните мускули по-бързо, коластрата е един добър суплемент, по-добър от анаболните стероиди. Разбира се, трябва да се приема регулярно и доста дълго време. Факторът бета, който изменя растежа, TGF-бета, произвежда се от специфични клетки, които се наричат остеобласти. В костната маса, в костното вещество има два вида клетки – остеобласти и остеокласти. Едните създават костно вещество, другото го разграждат. И те съществуват в една сполучлива симбиоза, за да може костта да бъде не твърде твърда и не твърде мека. Много важни са и остеобластите, и остеокластите. И коластрата именно стимулира синтеза на костно вещество, което е много важно, особено в една възраст, след определена възраст, в която попадат жените, менопаузата. Така че коластрата се явява една много подходяща хранителна добавка и при този контингент от клиенти. ProBalance много го харесвам, защото
съдържа алкални минерали и вещества, а днешното съвременното бързото живеене води до подкиселяване на тялото. Покачват се киселините в организма във връзка с начина, по който се храним и живеем. Наскоро имах цяла презентация пред колеги, която беше хранене за алкално-киселинен баланс, но я бях озаглавила "Кисел ли си?", защото всъщност всички сме кисели. И много малко наистина и много трудно се постига алкалност. А алкална е средата, в която не растат туморните клетки и не се случват болестите. Така че ProBalance съдържа такива алкални минерали, които допринасят за алкализиране на нашата кръв, за алкализиране на нашето тяло. Кои са те? Калия, магнезия, калция, меда, хрома и молибдена. Това, което е важно да се знае, е, че освен, разбира се, такава страхотна добавка, трябва човек и да се опитва да се храни и да живее алкално, или да се храни и да живее така, че да неутрализира киселинността в тялото си. Това става как? Това става киселинни са аминокиселините или продуктите, които са богати на протеини, или животинските продукти. Тоест, когато ги избягваме или когато намалим техния прием, и в менюто ни присъстват повече растителните продукти. Това е алкалното хранене в неговата така елементарна същност. Ценните минерали като магнезия, калций и мед допринасят изключително за алкализиране на тялото ни, и хидратацията. Пиенето на много вода е изключително важно, за да бъдем алкални, за да бъдем в една така основна среда, която предполага здраве. И още нещо, има ги и тези хората с ракови заболявания. Нещото, към което те се стремят, е именно алкалност, и диетите, които изграждаме при хората, които имат ракови заболявания, са именно тези, които водят до алкалност. Много е трудно. И именно тогава идват тези добавки, тези хранителни добавки, които допълнително допринасят за доставяне на алкални минерали в нашето тяло. Така че без никакви скруполи при този вид клиенти, разбира се, заедно с съпътстващия хранителен режим, разбира се, заедно, ако имате някаква химиолъча или каквато и да е терапия, ProBalance е една така задължителна добавка. И тъй като съм гастроентеролог, червата за мен са изключително важен орган, за всички хора са изключително важен орган. Даже в днешното време се коментира, че червата са втори мозък, и това наистина е така, тъй като червата са изключително инервирани от два независими вегетативни плексуса. Плексус миентерикус и плексус ауребахи се казват, които имат своя воля и свои действия и свои деяния. И всъщност съвременната медицина говори за микробиома или за съдържанието в червата с изключително голяма увереност и смелост. И нещото, което се случва в днешно време, е така наречените фекални трансплантации или трансплантации на чревно съдържимо от здрави хора, на болни хора, които водят до оздравяване на болните хора. Правят се такива работи и мога да ви го кажа съвсем уверено, че и в България дори се случват. И основното нещо, на което се държи винаги при всяко едно лечение, е присъствието на пробиотик като хранителна добавка. Пробиотици има много дълбок по аптеките и хранителни добавки, но е много важно това, което приемаме през устата, преминавайки през дългия 7 до 12 метра гастроинтестинален тракт, да достигне до червата цяло. Тоест, това, което приемаме, наистина да стигне там, където му е мястото и където му е действието в червата. И пробиотика на Елар е страхотен. Той съдържа 5-6 щама. Така че, да, 12 са, но 5-6 са основните щама. И това са специално разработени така, че да живеят в сполучлива симбиоза в червата, защото много често се случва така, че живеейки единия бактерий, който е полезен, изяжда другия, който също е полезен. Така че е много важно да са в правилната комбинация. Тези бактериални щамове са живеещи и съществуващи правилно, само ако в капсулата се съдържа така наречения пребиотик. Пребиотиците са вещества, които изхранват пробиотиците или фибри, които допълнително дават стимул и енергия на бактериите в червата да съществуват и да са в сполучлива симбиоза, както казах. Много е важно след всичко казано до тук, това да достига до червото. Това става чрез микрокапсулиране или пък новата тенденция е създаването на капсула в капсула, т.е. наистина много резистентни на увреждането на ензимите от стомаха капсули, които да могат да позволят на съдържанието в нея да достигне до червото.
И не на последно място е много важно капсулата или капсулирането или начинът, по който е подготвена хранителната добавка да е без лактоза, особено при чревни заболявания, защото повечето хора с чревни заболявания имат лактазна нетолерантност или лактат дехидрогеназна нетолерантност. И рейшите, гъбата на дълголетието. Рейшите са една гъба, която се използва от хилядолетия в Китай, царицата на гъбите. Използва се за да подпомага имунната система, за да балансира тялото. Изключително допринася за възстановяване след заболявания. Изключително допринася и е съпътстваща мярка при всички останали заболявания. Богата е на минерали като желязо, магнезий, калций, мед, витамини. И това, на което е много богата, е един микроелемент, който по друг начин не може да се добави и който има изключително целебни свойства, а именно германий. Така че това е гъбата най-много богата на гербаний, който изключително забързва метаболитните процеси в клетката. И най-интересното е, че не влиза в интеракции с нито един чернодробен ензим. Тоест, може наистина да бъде така съпътстваща терапия към повечето лекарствени, с изключение на пациентите с антикоагуланти, тъй като в рейши се съдържат и кумарини, кумаринови производни или вещества, които допринасят за разреждане на кръвта, а когато вашия клиент взима допълнително такова лекарство, например синдром или пък някои от новите орални антикоагуланти, за да не споменавам имена, тогава не е подходящо да се дава рейши. Витамините Витактив. Витамините, както знаете, са изключително важни важна суплементация за всеки един от нас, от малки до големи. Витамините сами по себе си, думата витамин означава живот. Отново, съвременното хранене страда изключително от недостига на витамини. Не само защото храненето ни не е достатъчно богато на плодове и зеленчуци, които са основните източници на витамини, а и защото плодовете и зеленчуците сами по себе си са много обработвани и е много малка концентрацията на витамини в самите тях. Така че витаминното суплементиране е абсолютно задължително при всички, без изключение. В случая Витактив е един изключително естествен, натурален, концентриран сок, който съдържа 21 плода и зеленчука, червено грозде, ябълки, вишни, бъс, касис, шипки, ягоди, капини, френското грозде, което е изключително богато на развератрола, на едно хранително вещество, което има изключителни антиейджинг свойства, кайсиите, така богати на калий, малините, на кумарини, т.е. разреждащи кръвта и витамин С, хибридните капини. Защо хибридни? Защото хибридните капини са тези, които имат изключително голямо съдържание на развератрол, и доматите с техния ликопен, който също е един много популярен антиоксидант. Целта на добавката е да подсили имунната система, да повишава настроението и да осигурява енергия за целия ден. Така че витаминозната бомба може да бъде приемана от всеки един, който иска да живее пълноценно, защото сами разбирате, че консумацията на толкова много плодове и зеленчуци е почти невъзможна, даже направо невъзможна. Освен даването на енергия, наистина тук трябва да се отбележи антиейджинг свойството на Витактив заради съдържанието на развератрол. И за да го запомните, ще ви разкажа за един конгрес, на който имах честта да присъствам. Първия в Европа Anti-Aging Nutrition, противостареещо хранене конгрес в Лисабон през февруари, който бе посветен на антиоксидантите и най-вече на развератрола като антиейджинг добавка във всяко едно хранене. И всъщност развератрола това представлява червено-лилавия пигмент на повечето плодове и зеленчуци, но във форма, в която е усвоима за тялото. А тя е именно подготвена по определен начин или постоплена, малко понагрята. Това става като именно, например, за да си го доставим от доматите, за да си доставим или купена, трябва да ги изпечем. И пак не можем да изядем толкова много, колкото има в един концентриран източник, какъвто е Витактив или каквито са останалите добавки с развератрол. Съвременната медицина много се стреми да се бори с стареенето, много се стреми да се бори с болестите на тази възраст след 60 години и ключа е именно в приемането на такива антиоксиданти,
Разбира се, на фона на едно целесъобразно живеене, нали, не може да пушим и да преяждаме и да пиеме антиоксиданти, трябва да бъде комплексно отношението, но наистина присъствието на систематичното присъствие на такава добавка води до противостареещ ефект, който се измерва. Има начин да се измери и това става в лабораторни условия. Специално за жените една страхотна хранителна добавка с екстракт от червена детелина, Woman Phytoactive. Тук съм написала, че е натурална подкрепа по време на климактериума, но не е само за климактеричните дами, не е само за жените в менопауза, напротив и в живота на една жена в фертилна възраст много добре повлиява предменструалния синдром, която всяка една от нас със сигурност усеща ежемесечно, а именно болките, крампите, дискомфорта, задържането на течности. Как? Ами с екстракта от червената детелина. Червената детелина бе призната за фитоестроген и дори измести соята, защото соята, знаете, много често бива генно модифицирана. В червената детелина се намират такива вещества, такива феноли, които са подобни на женските полови хормони и допринасят много за хормоналния баланс на женското тяло. Така че да, не, за климактеричните жени е изключително препоръчително, но и не само. Освен това, знаете, един особено важен проблем при повечето дами в менопауза е остеопорозата. Тя настъпва, за съжаление, в перименопаузата започва да се разгражда костното вещество, т.е. около 10 години преди спирането на менструалния цикъл. Затова суплементацията с калций и витамин D, които присъстват в много добра форма в Woman Phytoactive, е изключително важна. Така че Woman Phytoactive е подходящ за абсолютно всяка жена. Не съдържа лактоза и глутен, т.е. би могъл да се впише във всеки един режим. Повярвайте ми, повечето дами спазват вече безглутенови или безлактозни или двете режими на хранене и можете да сте сигурни, че може да го дадете на всяка една дама с всичките си претенции. И моят любим MindMaster. Защо моят любим? Защото, както се сещате, имам, както и повечето хора, но имам доста динамично ежедневие и давам много нощни дежурства и много рядко се случва да имам пълноценен сън и въобще пълноценен живот. За съжаление, независимо, че го проповядвам. И MindMaster наистина помага, не само защото дава сила и енергия, но и защото наистина веществата, които се съдържат в него, подобряват концентрационната способност на мозъка, концентрирането, доказано. Освен заради съдържанието на витамин B12 и заради L-карнитина, който знаете, че има fat burner ефект или ефект, който подобрява усвояването на енергията, както от сърдечния мускул, т.е. много важен при физически натоварвания, така и от мозъчната клетка, така и от чернодробната клетка. Т.е. подобрява метаболизма на въглехидратите на всяко ниво. Екстракта от зелен чай, който се съдържа в MindMaster, е много важна съставка с ободряващ ефект. Зеленият чай ободрява, но не като кофеина, като кафето, който така създава силна тахикардия много често. И при един недоспал си човек, при един човек, който няма възможност, ето както съм аз нощни дежурства, да се наспива, даването на допълнителни големи количества кофеин наистина може да доведе до някои проблеми, аритмии с сърдечния мускул. И затова е много важно да сме много умерени. Зеленият чай е един много добър избор. Фолиевата киселина селена, изключително важен за мозъчната функция. Създаването на хранителен режим, създаването на терапевтична стратегия за един добър мозък, например на един шахматист, изисква приема на много селен. Така че MindMaster е една страхотна добавка именно за всички хора, но най-вече за хората, които са изложени на много висок умствен и физически стрес, каквито са всъщност повечето хора на 21 век. И да си дойдем на думата, днеска е Aloe Vera Day, Aloe Vera Академия, така че да ви разкажа всъщност основното, което съм научила, което знам за Aloe Vera и как аз прилагам Aloe Vera в моята практика. Aloe Vera знаете как изглеждате всички, вече е достъпно дори на нашите земи, може да си купим листо и да го обелим и да видим какво се съдържа вътре. Растение с дебели и сочни листа, родината са сухите региони на Африка и Индия и се използва от векове, повярвайте ми, наистина е много интересна историята на Aloe Vera, както като храна, така и в медицината. Споменава се за него в началото на първи век от новата ера, забележете в Новия Завет, като съм цитирала, дойде също и Никодим и донесе около 100 литра смес от смирна и алой. Именно Aloe Vera. Но това не е всичко. Aloe Vera
е използвано още по-отдавна, познато още от преди 4500 години и нашите бащите на медицината, са го използвали в практиката си. Хипократ, Парцелиус, Авицена, Гален са го използвали за всичките му лечебни свойства и дори са го прилагали в много повече аспекти, отколкото се прилага в днешно време. Индианците са използвали алоето и е било всъщност едно измежду 16-те най-ценни и свети растения в индианските култури. Две индиански племена така намерих информация как са го използвали. Едните се наричат живари, другите налма. Те го наричали всъщност небесно лекарство, Божие лекарство, Божий дар. Използвали го както при рани, т.е. с локалната му употреба, ухапвани от змии, пиели са го за различни гастроинтестинални проблеми, паразитози, които те не са си давали сметка, нали, не са им слагали имена, както сега. Девойките са си мажели лицата, за да бъдат красиви и неустоими. Така че алоe вера има доказана целебна мощ и се използва още от древни времена по всевъзможен начин. Семейството му е огромно, има над 200 вида. Не ми се събраха в слайда всичките, за да ви ги покажа. Но истината е, че се използват само 2 вида от тези 200 вида. Останалите дори могат да бъдат опасни, могат да бъдат отровни. Растенията са най-различни и растат по различни части на земята, но тези, за които ще стане дума днес, или алоe вера барбаденсис, за което ще стане дума днес, расте в определени региони и има определени специфични и най-много лечебни свойства в сравнение с всички останали. Алоe вера наричаме всъщност алоe вера барбаденсис. Растението притежава повече от 160 ценни съставки, които повлияват положително на нашия организъм. Пустинно е цветето и повярвайте ми, в пустинята човек може да открие чудновати растения, не много, но чудновати растения, които съхраняват в себе си изключителни свойства. Съдържа 99% вода не случайно и по този начин служи като изключителен източник на влага. Истински ценните съставки на пустинното цвете се съдържат изключително в останалия, забележете, 1% и само те се използват от ЛР и от компаниите при производството на продукти. Пустинна лилия още го наричат, нуждае се от специални условия на отглеждане. Високопланинските райони на Мексико предлагат тези условия. Какво има там? Там има и слънце, и вятър, и от време на време валежи, които да допринасят за така позитивната влага, валежи, които не са така токсични и не са така обременени от екоусловията на Европа, например. Така че тези условия са наистина идеални за растежа на едно истински полезно и богато на полезни вещества алоe вера барбаденсис. Жизненно важни, за да се развият и то да има наистина всичките тези 100 ценни съставки. Ето как изглежда една алоe вера плантация. В Мексико не се използват никакви торове, пестициди или други химически вещества. Аз трудно използвам информацията просто така. И това, което го виждате тук, е проверено от няколко източника, така че наистина, и аз бях учудена, не се използват торове. Дори и водата, използвана за напояването на тези плантации, се проверява редовно за замърсяване от пестициди и торове. Само обелката на алоe вера, която остава след обработката на растението, се нарязва на дребно и се използва всъщност като натурална тор. Тоест, изводът е, че отглеждането на алоe вера от ЛР е изключително натурално. Другото, което е интересно, е, че се събира на ръка и това е много важно. Отрязват се само зрелите външни листа на растенията. Тези листа са минимум 3 годишни и имат най-високо съдържание всъщност на ценни съставки. Зрелостта на растенията се измерва с един рефрактометър, който се нарича алоеметър. Той си един спектрометър, всъщност един физически инструмент, с който може да се гарантира, че наистина листото е зряло. Събирането на ръка на растението гарантира, че отрязаните растения ще се възстановят бързо, което е изключително важно, за да може да има по-голяма реколта, разбира се. Гелът от алоe вера, всички знаете, снабдява организма с най-ценните хранителни вещества и активни елементи. Откриваме повечето важни за организма вещества и най-интересното е, че в гела се съдържат 21-те незаменими аминокиселини, които са изключително трудно доставими, изключително трудно можем да си ги доставим от нормалното хранене. Изключително трудно пък си го доставят и хората, които избягват месото, вегетарианците или пък още по-зле веганите, така че е една много важна хранителна добавка при
хората с този начин на хранене. Съдържа също така и едно съединение ацеманан с много богати антибактериални свойства и салицилова киселина. Алоe вера снабдява тялото ни с ценни витамини, каквито са и витамин А, витамините от групата на Б, изключително важни, за да се случва правилно метаболизма ни, витамините от витамин С, витамин Д, витамин Е, микроелементи и ензими. Освен това се получават и важните локализиращи микроелементи само от съдържанието на алоe вера, желязото, натрия, хрома, магнезия, мангана, меда, селена и цинка са едни от така присъстващите в достатъчни количества микроелементи в гела на алоe вера. И мога да изреждам от сега до утре, може би и до други ден, добри причини да пием алоe. Аз съм голям фен на алоето, не защото съм поканена за лектор от ЛР, а защото наистина харесвам алоe вера и го предписвам и го пия с най-голямо удоволствие и съм се уверила в неговите лично и чрез моите пациенти в неговите качества. Но ще се опитам да систематизирам в няколко слайда причините, поради които да изберем да пием алоe вера. Както казах, участва във всички метаболитни процеси заради богатото съдържание на витамини, витамин В и аминокиселини, така че стабилизира енергийния баланс на тялото, т.е. регулира метаболизма, т.е. участва във всички метаболитни вериги, стимулира и подпомага обмяната на веществата в тази връзка и много важно качество, детоксифицира или пречиства, или активира пречистващите функции на черния дроб от ежедневното ни излагане на токсини, а има и хора, които са изложени на токсини много повече от останалите, работещи изложени на радиация, работещи сред фабрики на токсини и така нататък, работещи в много високи стресови зони също, защото стресът сам по себе си е токсин, предизвиква отделяне на свободни радикали, които сами по себе си също са токсини. И именно за това са едни така от ключовите причини, заради които трябва да го изберем, да го пием и да присъства ежедневно в храненето ни като добавка. Силната имунна система е ключът към доброто здраве. Силната имунната система няма орган, нали, не може да кажем къде ни е черния дроб, къде ни е дихателната система, къде ни е храносмилателната система, къде ни е ендокринната система, но имунната система е разположена навсякъде. В червата има имунни клетки, да, лимфните възли също са част от имунната система, да, тимуса, да, слезката, но имунната система са всъщност всички имунни клетки, т.е. цялото ни тяло е един баланс от имунна и останалите системи. Така че силната имунна система е всъщност ключът към доброто здраве. Тя ни предпазва от възникването на всякакви болести, като започнем от инфекциозните заболявания, простудните заболявания и до по-тежките раковите заболявания и автоимунните заболявания. Така че стимулирането на имунната система по един физиологичен начин е едно от свойствата на алоe вера и не случайно това е първото нещо, на което трябва да се спрем. Алоe вера имуномедира, засилва имунната система. Възпаленията, свързани с добрата функция на имунната система, противовъзпалителните свойства на алоe вера са полезни, доказано полезни при лечението на язвения колит. Повярвайте ми, една тежка болест. Всъщност алоe вера може да се използва при всички възпалителни чревни заболявания. Това са една група болести, които наричаме възпалителни чревни заболявания, които нямат лечение, от тях не се умира, т.е. те не са смъртни, но са силно инвалидизиращи пациентите и от тези заболявания се разболяват най-често млади хора. Те възникват между 20 и 40 годишна възраст, т.е. хора в една много активна възраст. Язвения колит е една от тях, нарича се още улцерозен колит. Той засяга дебелото черво и при него няма лек. Това, до което медицината е достигнала, е ефективна до някъде биологична терапия, чрез която пациентите влизат в ремисия за 2-3 години, но след това пак се разболяват, пак се изостря заболяването. Алоe верата може спокойно да се дава на тези пациенти и допринася много за заздравяване на лигавицата на червото, от една страна. От друга страна засилва имунитета и подпомага самооздравяването на лигавицата на червото. Може да се прилага и при друго възпалително чревно заболяване, за което няма достатъчно проучвания. Казва се болест на Крон. Болестта на Крон е малко по-рядка, засяга повече мъже и малко по-млада възраст, но е изключително инвалидизираща.
алоe вера може спокойно да се прилага при тях. Другите възпалителни чревни заболявания, каквото е целиакията или глутеновата ентеропатия, също са изключително повлияващи се от алоe вера. Аз имам даже известни пациенти с глутенова ентеропатия, които спряха тотално глутена, не се повлияха добре, но включването на алоe вера беше така съществен елемент от тяхното лечение. Друго възпалително чревно заболяване, при което можем да прилагаме алоe вера, е лактат дехидрогеназната недостатъчност. Не можем да я наречем точно заболяване, защото това не е болест, е синдром и много хора страдат от нея, т.е. много хора са алергични към прясното мляко. Но при фаза на обостряне, т.е. когато един човек е приел прясно мляко и е с обострена диария и така нататък, алоe вера допринася изключително за по-бързото възстановяване. Така че стимулирането на имунната система и редуцирането на възпалителните чревни заболявания е още една добра причина да пием алоe. Има данни, които показват, че приема на алоe намалява сърдечно-съдовите заболявания. Аз не съм кардиолог, но се допитах до мои колеги в болницата, в която работя. И проучването е това. Давали са на мишки, в случая на експериментални животни, по 200 мг на килограм телесно тегло алоe вера. Виждате много голямо количество, но това са преценили за правилно количество, за да може да бъде измерено в кръвта количеството на глутатиона. Глутатион е една молекула, която отговаря за оксидативния стрес или за предпазващите сърцето фактори. Увеличаването на глутатиона означава, че сме се преборили с оксидативния стрес, преборили сме се с плаките и това е нещо, към което се стреми съвременната кардиология. Така че до там са стигнали проучванията по отношение на сърдечно-съдовото здраве, но една добра причина да пием алоe и да се избавим или да се профилактираме от сърдечно-съдови инциденти е именно увеличаването на глутатиона в кръвта. При диабетиците, с които аз работя, имаме една изключителен ефект стабилизация на кръвната захар. Пациентите, които са преминали в период от около 3 месеца на алоe вера, т.е. приемат го систематично, регистрират значителен оптимален контрол на кръвната захар. Кръвнозахарните нива на гладно и постпрандиално след хранене са доста по-добре регулирани, вероятно и заради съпътстващата хранителна терапия, но и заради приема на алоe вера. И това си го обясняваме заради високото съдържание на глюкоманани или разтворими диетични фибри, както и има в алоe верата една молекула в висока концентрация лектините. Лектините са всъщност едни протеини, които иначе човека не ги усвоява, но те се свързват с въглехидратите и допринасят за спадането на гликемичния индекс на въглехидратите, нещо, което е изключително важно за диабетиците, защото те качват много бързо кръвната си захар, а намаляването на гликемичния индекс намалява скоростта на усвояване на въглехидратите. Така че очистването на организма и елиминирането на излишната глюкоза, правилното усвояване на глюкозата са изключително важни фактори на алоe вера, които са ключови при диабета, при диабетните заболявания. Освен това има още нещо важно за диабетиците, които не са спрели секрецията си на инсулин, т.е. диабетиците с диабет тип 2. Стимулира се адекватната секреция на инсулин и по този начин се облегчават симптомите на захарната болест. Как? Заради антрахиноните, които се съдържат в алоe вера, те имат силно инсулиносекретиращо действие. Стимулират панкреасната жлеза към секреция на инсулин. Намалява се и холестерола и триглицеридите. Аз ви казах, че има много такива вау ефекти. Намаляват се и то е ясно, че повлиявайки метаболизма на въглехидратите се повлиява и всеки друг метаболизъм и на протеините и на липидите. Така че регистрираме наистина намаляване на приема на медикаменти, намаляващи холестерол при пациентите, които са си включили като хранителна добавка алоe вера. Намалява най-вече лошия холестерол, LDL холестерола, не е чак толкова триглицеридите и оттам общия холестерол. В казаното всичко води до заключението, че алоe вера удължава живота, спазвайки ни от всичките тези социално значими заболявания. Алоe вера удължава живота, има антиейджинг ефект. Изследванията показват наистина, че се увеличава живота на хората с 10%. И това е така наистина един заслужаващ аплодисменти факт. Освен това, алоe вера
понижава риска от бъбречни заболявания. И това е така, защото само още няколко термина. Микроалбуминурията или екскрецията на белтъци в урината, която се случва при почти всички болестни състояния, намалява, защото се запазва филтърната функция на бъбрек. И сега ще кажа по няколко думи за конкретните алоe вера бутилки. Класиката, която е направена по традиционната рецепта на отец Романо Заго, е алоe вера с мед. Алоe вера с мед е класическия продукт на LR, съдържащ 90% чист гел от листата на алоe вера и 9% мед и витамин С. Тоест, подсладено е по един изключително подходящ за здравия човек начин и може да се пие от всички, от малки и от големи. Невнимателна обработка, без съдържание на алоин, като казваме без съдържание на алоин, не е съвсем без, по-малко от 0,1 мг. Както ви казах, това е нужното зло, за да може да се усвоява и самото алоe. И интересен факт е, че древните ацтеки са го консумирали именно в такава комбинация алоe вера с мед. Другият гел е с праскова. Той е така нареченият light гел. Той е подходящ за диабетици, съдържа само 0,05 хлебни единици. Всеки един диабетик, когато разбере, че има диабет, преминава обучение, в което му се обясняват какво са хлебните единици и той стриктно спазва приема на хлебни единици, защото ако го надвиши, трябва да регулира и дозата инсулина, кое е с инсулинозависим диабет, или пък трябва да регулира приема на хапчета, ако е на хапчета, ако е на медикаментозна терапия. Така че при пациенти с диабет, с захарна болест, независимо кой тип, се препоръчва приема на алоe вера с вкус на праскова. Също с изключително внимателна обработка на листата. Съдържа най-високото съдържание на алоe вера, именно този гел, 98,2%. Забележете, чист гел от листата, няма добавена захар, както казахме. И може да бъде използван и от деца и от възрастни, така че когато се касае за клиент с въглехидратен нетолеранс, метаболитен синдром, диабет тип 2, затлъстяване, наднормено тегло, най-подходящия гел в тези случаи е алоe вера гел с праскова. И освен това пък и за хората, които спазват хранителни режими и които обичат много да пият алоe и така не се ограничават в количествата, за да може да не допринася за допълнителния прием на калории и за да може да се контролират повече, е добре, благоприятно е да се препоръча алоe вера с праскова. Копривата, знаете, копривата е изключително богата на желязо и още бабите, като децата им имат анемия, защото това анемичното състояние често се среща при децата, варят коприва, дават листа от коприва. Така че копривата при анемични състояния, при пациенти с ниско кръвно налягане, при пациенти, които страдат или клиенти, които страдат от нискоенергийни оплаквания, т.е. казват нямам сила. При тях е много, много така подходяща алоe вера с коприва. Има също оптимално съдържание на алоe вера, 91%. И отново можем да кажем, че е почти без съдържание на алоин. Другият гел за пиене, който е изключително хубав, според мен, и важен за всеки активен човек, е Freedom, така нареченият Freedom, който съдържа колагенен хидроизолат за всеки човек, който спортува, който води активен начин на живот, независимо дали е по-млад или по-възрастен. Активното трениране, спортуване, движение води до износване на ставите и суплементацията е задължителна, т.е. приема на хранителни добавки, които допринасят за ставното здраве е много важно, за да може да отдалечим периода на артроза или периода на увреждане на ставния хрущял. И така мога да го кажа, без да съм толкова компетентна в ставните заболявания, но съм се консултирала с мои колеги ревматолози и съм ги питала, наистина ли, ако приемам глюкоманани, ако приемам хидроизолати на колагена, ако приемам хондроитин сулфат, аз ще се профилактирам от ставни заболявания. Аз съм един активно спортуващ човек, който тича, т.е. коленете ми карамски, т.е. моите колене са изложени на постоянен стрес. И той ми каза, да, така е, но трябва систематично да се употребява. Т.е. не става с пиенето на една бутилка Freedom или с пиенето на една добавка за един месец. Трябва наистина систематично години наред
и това не че лекува, но отдалечава момента, в който ще настъпи артрозното заболяване. Така че Aloe Vera Freedom е подходящо именно за такива клиенти с такива оплаквания, активни. Освен това, колагена, знаете, има отношение към здравето на кожата. Кожата, освен с външно лечение, се лекува и отвътре. Така че приема на съдържащи колаген Aloe Vera и въобще хранителни добавки допринася много за здравето на кожата, за добрия вид на кожата, още повече. И тъй като тук има колагенен хидроизолат, е малко по-малко съдържанието на Aloe Vera гела, не че е толкова малко, само с 2% по-малко от Aloe Vera Honey, 88% чист гел. Но пък за сметка на това има колагенен хидролизат. И сега ще ви разкажа за един случай от реалната клинична практика. Напоследък е много модерно по света да се говори за real world data или реални клинични случаи. И аз реших така, за да съм по-обхватна и за да мога да ви покажа как аз прилагам Aloe Vera продуктите в моята практика, да ви разкажа за един случай на една жена, която така беше съвсем наскоро в нашата клиника, една типична пациентка, българка на 43 години, която е с регистриран захарен диабет тип 2 от около 6 години, или поне тогава е поставена диагноза, вероятно тогава се е изследвала. Метаболитен синдром или синдром на кучето, което си гони опашката, или когато пълнеем от въздуха, или инсулиновата резистентност, при която каквото и да хапнем, то не може да влезе в клетката и да се превърне в енергия, а се натрупва под формата на мазнини. Пациентката се представи, разбира се, освен с едно наднормено телесно тегло, първа степен на затлъстяване, т.е. Body Mass Index над 30, и с една доста повишена обиколка на талията, натрупване на мазнините около корема, което пък от своя страна, знаете, крие и други рискови фактори за органите, разположени в коремната кухина и най-вече лабораторията на нашето тяло, черния дроб. Кръвната и захар на гладно, горната граница на кръвната захар е 5,96 милимола за литър, нейната беше между 6,9 и 7, да даже понякога и 8 милимола на литър беше регистрирала. Висок холестерол имаше над 7 и така сравнително високи триглицериди, т.е. класическа картинка, разгърнат, казваме, метаболитен синдром. Беше имала епизоди на високо кръвно налягане с регистриране на систолично налягане 170, даже понякога 180 или 160 на 110, 90. Имаше лабораторни и образни данни за стеатоза. Стеатозата е затлъстяване на черния дроб, т.е. повишената обиколка на талията беше стигнала до там, че голяма част от чернодробната тъкан бе заместена от мазнини, от масни клетки. Така че със сигурност се беше отразило и на чернодробната й функция, без да е алкохолик. Пътят на развитие на тежките чернодробни заболявания, дали ще бъде от затлъстяване или от алкохол, е един и същ. Стигаме до една и съща крайна точка – цироза. Освен това имаше висока пикочна киселина, т.е. повишена киселинност на кръвта, пушачка. Разбира се, тя твърдеше, като от този тип пациенти, които като ги попиташ пушите ли, не. 5 цигари най-много и пиете ли алкохол? Не, над 2 чаши вино. Нали, така битовото пиене, дестресиращото ни, т.е. тя наистина беше болна от болестите на съвремието или от болестта на съвремието или от болестта резултат на изключително стресирания начин на живота, иначе голям началник на голяма фирма, менеджер с много отговорности, с семейство, тичаща, караща и така нататък, кола. Какво се случи? Премина на антидиабетна терапия с лекарства. Нямаше как при такива стойности на кръвната захар. Първата линия на лечение е метформин по 2 грама дневно, като въпреки прилагането на метформин продължи да бъде с субоптимален, т.е. неоптимален контрол на кръвната захар. Антихипертензивна терапия или лекарства за кръвното налягане, само един бета-блокер се добави. Промени си хранителния режим и до някаква степен, но това, което не ми беше казала е, че регулярно приема лаксативи, разхлабващи средства по повод и на хроничен запек. Като казвам хроничен, тя твърди, че никога не е помнила за период от живота си, в който да е имала нормално ходене до тоалетна. Какво направихме? Освен, че продължи да приема метформина си, освен, че продължи да приема антихипертензивната си терапия, казахме и да спре лаксативните средства и добавихме, в случая аз,
алоe вера гел за пиене с праскова, който, както ви обясних, е подходящ за хора с нарушение на въглехидратната обмяна. Добавих и задължителните омега-3 масни киселини поради нарушение и липиден профил. Добавих и антиоксиданти под формата на мултивитамини и пробиотична добавка, която абсолютно задължително се добавя при всички хора, които имат каквито и да е проблеми с теглото, защото пробиотиците са тези, чието генетичен материал обуславя до голяма степен това как ще се развие нашата редукция на теглото и дали ще има йо-йо ефект, дали ще си върнем началните килограми. И всъщност това, което се случи, е така наистина впечатляващо, защото заедно за 3 месеца на фона на един нормален, нормокалориен хранителен режим, балансиран, без кой знае какви рестрикции, без дори да спираме виното й, дето се казва, тя нормализира нивата на кръвната си захар, нормализира ги, казвам, т.е. те паднаха под 5,9 на гладно, това си е оздравяващ ефект почти. Нормализираха се нивата на пикочната киселина, респективно станаха съвсем нормални стойностите, т.е. алкализира се тялото и с други думи. Артериалното налягане не стана съвсем нормално, но значително по-добре и достигнахме до момент, в който се махна антихипертензивната терапия, т.е. махнахме едно хапче от цялата и терапия, заради това, че се нормализира артериалното налягане. Стеатозната болест все още я имаше на ехография, т.е. виждахме, че все още има петънца от отлагане на мазнини в черния дроб, но лабораторните данни показваха нормална функция. Нормализираха се асата, лата и гама-ГТ, трансаминазите или чернодробните ензими. Освен това, тя отслабна и на фона на всичко това беше така много приятен ефект. Body Mass Index и стана нормален, 25, не съвсем не е супер, но в сравнение с преди. И също един голям успех, тя започна да ходи регулярно до туалетна без да приема лаксатив, което за нас беше много важно, тъй като приема на лаксативи води до привикване и никак не се препоръчва така да бъде регулярно. Да, може, когато човек има нужда, изписано от лекар, но сам на своя глава, постоянно, цял живот, това със сигурност има временен успокояващ и улекващ ефект, но със сигурност дългосрочен аспект не е добре, тъй като се губят и много минерали през червата и наистина се достига до един диселектролитемия. И другото нещо, с което можем да се похвалим, че тъй като тя се мотивира от всичките тези здравни аспекти, намали и тютюнопушенето до 2-3 цигари дневно, което си беше наистина голям резултат, защото т.е. това означава, че ние сме подействали на малко или повече на психиката й. И това се случва с всички пациенти, които са правилно терапевтирани. Искам да кажа с този случай, че мястото на хранителните добавки при болните хора е съвсем уместно и съвсем реално, и те допринасят за допълнителното изцеляване, за по-доброто лекуване и за една наистина добра съпътстваща мярка при тези хора, както и при здравите, разбира се. Но ние ги използваме и не ни е страх и съвсем отговорно можем да се похвалим, че и пациентите са много доволни. Жената в случая продължава да приема алоe вера, много е щастлива от приема на гела. Освен, че така можем да кажем даже, че е пристрастена, защото доколкото последно ми каза, че си го поръчва предварително, за да има за 3 месеца напред, не пътува без него. Това не е лошо, да се пристрастиш към алоe вера, не е като да се пристрастиш към цигари или нещо вреден навик. В никакъв случай, така че ето една много уместна намеса. И другото нещо е, че ако още няколко месеца продължава да има нормални или ниски стойности на кръвната захар, най-вероятно ще спреме и лекарството за диабет, т.е. тя ще бъде съвсем здрав човек. И то на личка на година. Да, с това ще бъде малко вече накрая моята презентация. Трябва да сме индивидуални към всеки клиничен случай, към всеки един човек. Трябва да го оценяваме индивидуално, трябва да открием неговите нужди и да се опитаме да сме наистина терапевтични и помагащи им. Тук ще завърша с една реплика на една моя любима книга "To be a doctor". Да бъдеш лекар означава много повече от това да предписваш лекарства или да кърпиш разкъсана плът и разстроено съзнание. Да бъдеш лекар означава да си посредник между човека и Бога. Това не се отнася само за лекарите. Ние полагаме
Ние полагаме Хипократова клетва и сме лекари, за да открием наистина нуждата и да помагаме на болните и страдащите хора. Но и всички вие, които сте тук, вие също помагате, вие сте своеобразни лекари. Вие също помагате на хората да се чувстват добре. Вие им продавате здраве, вие им давате здраве, така че опитайте се да намерите техните нужди и наистина да им обясните кои са качествата на алоe вера и на останалите хранителни добавки и да им внушите, че това, към което се стремите, е именно тяхното здраве във връзка с превенцията и профилактиката на по-страшни заболявания. Карайте ги да живеят целесъобразно в глобалното време, карайте ги да се хранят здравословно, защото и само с хранителни добавки не става, т.е. трябва да имаме наистина един природосъобразен начин на живот. Карайте ги да спортуват, да се движат, карайте ги наистина да са съзнателни, пълноценни, щастливи, да са тук и сега и да живеят така, че да се чувстват добре в кожата си, защото здравия дух и здравото тяло са едно цяло и наистина трябва да се стремим към това. И вие това правите с тези хранителни добавки. Аз съм им голям фен и то е благодарение на някой от вас тук, вероятно, който е дошъл при мен и ми ги е показал. Така че браво! И още нещо, можеш да бъдеш добър лекар, само ако обичаш хората повече от себе си. Аз наистина смятам, че обичам моите пациенти и това, което им давам с медикаментите, хранителните добавки и с това, което съм аз самата спрямо тях, е защото ги обичам. Благодаря ви. Благодарим много на доктор Стоянова. Нали беше точно както вие им обещах? Чаровна, посветена, разкошна. Аз ще ви кажа една малка тайна, защото аз имам чувството, че ние ще се виждаме с доктор Стоянова доста често. За мен ще е удоволствие. Една малка тайна, когато ние правихме процеса на селекция на експерти, доктори, които да ни говорят, аз още когато седнахме и се видяхме в моя кабинет, аз усетих едно симпатико, едно много добро усещане към нея и тя сподели нещо, което тя не ви сподели днес, но аз искам да ви го кажа, защото е много сладко. Както не, между другото, аз съм и франкофон, и франкофил и обожавам шампанско. И тя сподели, че когато е била в Париж, се наслаждавала на шампанското, както и аз, по битов път и с мярка. И каза, когато се е върнала от Париж и когато вече си е в България, си е колекционирала бутилките, защото те са имали някаква сантиментална стойност и си ги е нареждала в кухнята на един рафт. И каза, след като се запознах с алоe вера гела на LR, в един момент след няколко месеца, 6 месеца, 7 месеца, си погледнах нагоре към шкафа и в един момент бутилките шампанско намаляват, но тя си пази от сантиментална стойност бутилките от алоe вера гел на LR. Така че... Според мен това е нещо много ценно за нас, но вече в сериозен стил. Мисля, че презентацията беше много полезна. Надявам се да ви е харесала. Надявам се действително да се чувствате обогатени със знанията, които получихте. Много благодаря, доктор Стоянова, още веднъж от сърце. Следва една малка пауза.